Колко ли ще ти да? Кое? От ти си скотен на тебе, баба. Абе, млад човек си, бе. Кая? Днеска колко пъти ядеш, бе? Една съм ял. All inclusive. Еднаш? All inclusive, цял живот вика без пари да ви пие. Трябва дебеч, а това ще бе ти за младеж без дебеч, да те не бое маната. За тебе. Крадило тако. Вземи му думата на него и той трябва да каже. Покажи потника, айде. Няма какво да показва. Айде потника, бе. Трябва по случай откриването на лова, той ще каже няколко приветствени думи. Кой? Баяне за телевизията. Айде, Баяне. Айде, готов си. Айде за телевизията. Снимам те, айде. Ема бе, сериозно. Айде, Баяне. Тая камера, кой ще му е дал? Те са му е дали от телевизията. Питай го нещо, задай му някой въпрос. Дай му няколко въпроса провокативни. Да му пръкте му газо да се развесели да му старат. Баяне, ти това не си го казал. А не може отпред да ме фана. Видели за камери ме седни на държотика. Чекай толкова. Баяне, това никога не си го казвал за Гуменяко. Я, кажи го, по телевизията. Вземи го кажа. Да си остане. Не си го казвал. Не си го казвал. От дома на лещици, извадиме лещицата, лещицата и че вързиме да водиме жива. И седнах и она ме фана за Гуменяко и стиска, наваля, разбира си. И викам на Цветан Томов, не го знаеш. Абе викам, отколко чуй Гуменяко, викам, бе, че ми пробие чорапо. А той един колега, Станко Биков, вика, чекай, я съм чул като фанеш за опашка, ти объркаш у газо, но отвори устата. Отвори устата, разбира си. О, фана за опашка, ти обърка у газо, она още толкова ми проби ногата. Браво, Баянко! Браво! Програма Друг път да не го караш, пане. беше и Кънчев, не го знаете. И Сменало беше тук голо, разбира се, имаше и войни при нас. Прасета гонят, две прасета, едното минава на пътеката и удара това войно, тук и го разпоред. И си оде прасето. По него идеш другото, разбира, викам, абе качи се на второто, викам и че стигнеш другото и че го фана. И добре, че носеха бинте, те го превързаме това. Как че викам на второто и че стигнем другото.